свързан с институционалното място на прокуратурата, особено на следствието, ролята на правоохранителните органи, които също са много тясно свързани с прокуратурата, а прокуратурата диктува много по-често решенията на съда, отколкото ние си мислим, че става, защото по тези ключови дела, които общественото мнение, особено за остро вниманието си, действително няма осъдени. Но реално погледнати, данните са, че над 90% от делата завършат се, т.е. обвинителните актове на прокуратурата са уважени от съда. Но тук става дума за вече масовия случай. Обаче, що се отнася до самата институционална подредба на посткомунистическия политически живот, виждаме, че проблемите са според мене, в това, че различните институции не са поставени, така да се каже, на точното им място. И до сега, ето и днеска главният прокурор сутринта каза, прокуратурата трябва да се остане независима. Ама чакайте, идеята за разделение на властите не е те да са независими една от друга и да се бият, както в българския случай. Идеята е властите взаимно да се сдържат и уравновесяват, за да не може едната власт да налага решенията си на другата власт. Това е нещо принципно различно. И жалко, че хора от съдебната власт и прокуратурата специално, поддържат едно с такова становище, не може институциите да са останали под контрола на същата тази партия с голямо П, в голяма степен, и ние да искаме те да извършват необходимите демократични промени. Основният проблем, според мен, е тук и във факта, че цялата държавна и общинска администрация, т.е. тези, които трябва да осъществяват реформите, те на практика за 25 години ги саботираха в много голяма степен. Защото за политиците всички говорят, че са най-големите престъпници, най-много крадат, най-са корумпирани и така нататък, но не се поглежда, че всъщност, ако се разходите из тия вилни зони около Бояна, ще видите, че те не са на големите известни български политици, това са някакви неизвестни постсоциалистически, капиталистически труженици, които никой не ги знае, които са най-богатите хора. Излезе един списък и видяхте какви имена са. От рода на Пеко Таков и Тано Цолов. Така да се каже, в културологичен аспект имената са доста показателни, тъй да се каже. Така че нещата стоят по доста по-сложен начин и за съжаление те се представят чрез медиите по един изопачен начин и това се прави, разбира се, абсолютно съзнателно. И накрая завършвам с факта, че в настоящата нова геополитическа ситуация, когато отново се поставя въпроса от бившите комунисти кой кого. И вече има представители на Българската социалистическа партия, които искат пълен реванш и ще организират утре една нелегална конференция в Софийския университет за защита на делото на... Горе на горния етаж не Не, тук на горния етаж. Добре, не знаех. Значи се е променило място. Значи не може нашето общество да върви напред без да постигне истински демократичен консенсус и без истински да се постигне по някакъв начин тази реална промяна, която сега трябва да бъде извършена в най-скоро време. С оглед на това, което става в Русия. Като виждаме, че комунистическия режим там се преобразува в един, според мен, в голяма степен национал-социалистически режим и то в болшевишки национал-социализъм, ако мога така грубо да се изразя. Това е въпрос на формулировка, аз се опитвам грубо да очертая ситуацията. Нямам претенция за някаква политологическа точност, но това, което става, този яко изразен национализъм и дори шовинизъм и това отношение към чужденците и към другояче, мисля, ще забравя реално на опозицията. Разбира се, причините за това, че самия режим икономически изпада в стагнация, може би и това, но и тук е големия рецидив всъщност на комунизма, именно в Русия, която е първообраза на този модел, който беше наложен в цяла източна Европа.
И накрая, мисля, че наша цел е действително в тези препоръки, които стана, може би с колегите историци, политолози, философи, социолози, действително и в България последната страна да бъдем, която да направи един реален учебник, в който да се изучава теорията и практиката на комунизма в България. Във всички страни има такива учебници, само в България няма такъв учебник. Благодаря много на Момчил Дойчев за това, че очерта много ясно рецидивите на комунистическия режим. Всички знаем, че за едно лечение е добре да се постави правилната диагноза, така че неговият доклад беше точно диагнозата на режима. С някои от мотивите в неговата тема, като липса на покаяние и прошка, всъщност той препраща към темите за следващия ден, в който ще се говори за духовните последствия на комунизма, за ролята на църквата и така нататък. Така че благодаря наистина за хубавия доклад. Продължаваме с една тема, която се казва реализацията на утопията. Онзи призрак, който заброди из Европа преди повече от век и половина с написването на комунистическия манифест, всъщност през 20 век придоби различни материални форми в държавите в Източна Европа. Така че сега искам да поканя професор Георги Фотев, автор и на книгата "Дългата нощ на комунизма в България", за да представи своята тема. Уважаеми присъстващи, искам да ви казвам, че е привилегия на този, който може да говори пред тези, които са останали. Защото вие си представите, че аз съм участвал в безброй конференции и симпозиуми и ние е било рядко, когато някой си изнесе доклада и се тръгне по някаква голяма заедост, но вие сте тук, вие сте присъстващи. Заглавието на моя доклад е "Реализацията на утопията". В него се съдържа една аксиома. Реализацията на утопията се извършва с насилие. Ще се опитам да дешифрирам, да разтълкувам това твърдение, но моята главна грижа, подготвяйки се за това експозе пред вас, беше какъв може да бъде смисъла от една такава конференция, един такъв колоквиум с оглед на настоящето. Защото ние се обръщаме към миналото, към историята, и това има смисъл, ако можем да решаваме задачи, които са пред нас сега. В началото по някакъв начин беше споменато от някои от говорителите, че въпросът с преодоляването на грандиозния епохален комунистически експеримент върви като че ли в много някаква безпътица. Аз ще си позволя да кажа, че сме пред опасността за един много голям провал. Но аз искам да влезем в дълбочините на това, на какво се дължи. Един друг такъв провал, който е също ужасяващ, е провала с мултикултурализма. Това е изключително тревожен момент също. Защото върху тези две перспективи имаше някаква революция на надеждата, на очакването от безпътицата на съвременния свят. Сега,
Две думи най-напред за това, което се е случило на 9 септември. На 8 срещу 9 септември се извършва един преврат, който, ако нямаше толкова трагични последици за нашата страна, можеше да кажем, че оператичен преврат. Това е просто нещо, което даже в някакъв по-сериозен смисъл даже не е преврат. След това ние употребяваме и думата окупация. Тук ще трябва за цялото мъжество да погледнем едни факти, които обаче не бързайте с изводи. Аз ще се опитам да направя изводи. Няма фактически никаква съпротива на навлизането на съветската армия в България. Това не е някакъв проблем на българското офицерство, на армията, на другите органи на реда. Просто това съпротива може да се каже, че няма. Сега, след това, вие много по-възрастните, а те са такива тук, знаят много добре, че даже и това посрещане възторжено на съветската армия на партизаните също е едно голямо преувеличение. Сега, ние работата обаче става съвсем друга след известно време. Организирано или пък спонтанно, когато започва масовия терор, не искам да знам, макар че в дългата нощ на комунизма съм се слушал за числа, дали са 20, 30 или колко хиляди убитите, започва един жесток, безмилостен терор. Заедно с този терор, и така съм заглавил една от главите на дългата нощ, има и възторг. И ще трябва да се знае много добре и да се признае, колкото и да е тежко и горчиво, и непоносимо, че огромни маси от хора тържествуват, искат смърт най-напред при обесването на други такива процеси, след това и на самия, и на тяхния, на Трайчо Косов и прочее. Това са огромни маси. Споменавам това, защото трябва да се върна към главният въпрос, който поставя в самото начало. Някаква почва трябва да има за това, за да могат достатъчно големи сили да предприемат реализацията на утопията. Трябва да има нещо, на което да се спрем. Трябва да има някакво обяснение, трябва да имаме и за това, че и властта се отнема по оперативен начин и след това всъщност съпротивата започва много по-късно. Не трябва да има някаква, трябва да мислим за това. И тъй като моето време е ограничено, аз се връщам към настоящето. Вие може да срещате, и съм със сигурен, че се срещате, много хора, които ви казват, че комунистическият идеал е красив. Може да има и тук от присъстващи, които без да са комунисти, дори могат да са в известен смисъл и много категорично против комунизма, и пак да кажат, в идеала има нещо, което е хубаво и нещо е красиво. И тъй като в България специално, няма да отивам по-нашироко, това е много разпространено. Това е една от главните ми тревоги и притеснения. Защо?
един от най-големите мислители в края на 19 век, Сьорен Киркегор, казва, че по-голямо е не порочното дело, а желанието да се направи нещо порочно. Ние трябва да видим откъде идва, или не просто да видим, а да знаем, че когато срещаме толкова много хора, които смятат, че е бил красив този идеал, тук да виждаме много голяма задача сега. По какъв начин да поставим тази задача, по какъв начин да решим. Вие прочетохте един списък от неща, които да залегнат накрая, като се каже, искане и израз на волята на тази конференция. И големия въпрос възниква какво може да излезе от целия този призив, когато се вижда, че в обществото ни имаме провал с изясняването на комунистическото минало. Тук, според мен, ще трябва да се вгледаме много по-внимателно в източниците на това отдържане на нещата и на тази липса на промяна. Една от тях е едно от най-тежките неща в нашата участ, национална, народна. Не изпитвайте никакво съмнение, което е четел. Аз след новата нощ на комунизма написах Българската меланхолия, книга, която дълго мислих дали изобщо да я публикувам. Не мислете, че ми е така лесно да говоря за нашите проблеми и нашата идентичност и това, което представляваме като страна. Във всеки случай, липса солидарност. Вие ще видите във всичко това, което е демократичният спектър в обществото ни, още след имплозията на тоталитарната система, и до ден днешен, каква липса на солидарност съществува тук. Докато на другата страна картината е съвсем различна. Тук непрекъснато, още от самото начало, започнаха такива конфронтиране, такова отсъствие на слушане на други и така нататък. Пълно това, което се нарича атомизиране на обществото. Всеки мисли, че може да се реши проблемите сам, без да търси свои съмисли, свои ценности и така нататък. Това, за съжаление, което се случва още след падането на Берлинската стена, в нас специално, е една картина, която за огромно съжаление в някакви случаи има аналога и в навечерието на най-мрачната дата в историята на България изобщо. 9 септември 1944 година. Това е най-голямата трагедия на България. Но още тогава, още в тези времена, всичко това, което е демократично, така да се каже, на гласа, на менталитет и прочее, пак е в едно разединение, пак е в една отсъствие на причастност към фундаментални социални ценности. Това е тежка задача в нашата участ. Много тежка задача. И сега една от задачи, които стои пред нас е... Аз можеше да говоря по друг начин, верявам. Можеше да говоря по друг начин, можеше да бъде много концептуално, дълбоко равнище, дали някакви такива работи, но мен ме интересува смисъла от цялото това нещо, защото една от следващите задачи е не какво да кажа на вас. Аз дори имам интуицията, че с вас имаме и същи ценности.
Няма какво да го убеждава на вас. Или вие лично, или от вашите родители, по-младите, знаят какво жестоко, безмилостно мракобесие е било до последния им ден. Даже и след това. Аз си спомням как вече са падали, това е 90-та, каква година, още бяха милиционери, като ги срещна полиция, как се стряскам. И се окорявам на себе си. Абе, чакай, защо се стряскаш? Ами защото имам травматични спомени. За това. От детството травматични спомени, когато са имали през нощта и скайсевали и прочее. И така и с други. Какво на вас да ви казвам колко тоталитарният режим е безмилостен, какво е направил, след като подчини всички, като смаза и горянско движение, и църквата смаза, и всичко смаза, след като смаза, нямаше нужда, вече само луд или облечен човек може да иска да направи нещо. Тогава преминаха към другата диктатура до последния ден, което е още по-ужасно от физическото насилие. Тя е контрол върху съзнанието. Върху това, което мислиш, което даже не си изказал. И така продължава до края. Сега, ние ще трябва да се опитаме. Това е много трудна задача, но аз винаги като ви казвам, че положението сега във връзка с комунизма е отчаящо. Вие ще видите какво представлява тук нашата сбирка и ще видите, свършвам, ще видите какво примерно ще бъде на 9 септември в другата страна, където ще ползва такъв празник. Сутринта гледам по едно предаване, половината е за Пустожа, половината там за другата страна. Две страни има въпрос. Какви две страни има въпрос? Тук, значи, говорят как в Германия християн-демократите с социал-демократите правят коалиция. Вижте, социал-демократите са трекли още по-радикално предели, така че както нацизма, така и комунизма. Сега, българските социалисти след един ден ще излезат и ще празнуват този празник. Те продължават своето пълно безчувствие към другите. Че има други хора, които са потискани, са страдани, са преследвани и така нататък. Това за тях не е съществувало. Тяхният лидер, и вие ми говорите тук глупости, тяхният лидер каза, че от 9 септември започнала модернизацията на България. Това и миналата година и всяка година го повтарят. И ние са събирани и си дърдорим някакви, не знам какви си. Той сега го говори. Вие трябва да го илюстрирате. Хайде, илюстрирайте го да видим какво ще е. Какво предлагаш, професор? Предлагам... Това предложено е ясно и точно, а тук се разводнява цялата история. Нищо не предлагам. Аз искам и за това завършвам да предизвикам вашите размишления, че задачата е много голяма, много сложна, трябва да я продължим и да има такова решение. Благодарим ви, професор Фотев, за болезнените истини, които споделихте, за тези истини в народната ни психология, за комунистическия идеал, истината всъщност, че е красив, но всъщност това е един идеал откраднат от християнството, но изпразнен от съдържание.
изпразнен от Христос, изпразнен от Христовата любов, изпразнен от вяра в Бога. Така че няма как да е красив, нали, идеално. Благодаря ви още веднъж и надявам се наистина тези идеи, които са написани във вашите листове, в сините папки, нека всеки да помисли с какво може да се включи, защото може да се направят неща. Не само да се говори, не само да се споделя. Така, сега се връщаме отново в програмата. Ние бяхме така малко, ако сте забелязали, с сменени теми и говорители, но сега се връщаме на пътя към 9 септември. Какво се случи? И ще дам думата на Ангел Николов, историк, който да ни върне отново в пътя към това събитие печално и към възможността в момента, тъй като историците не са в публична договорка с властта, а имат свободата на съвестта и свободата на професията, която им е дадена като призвание или като дар, да намерят истинския път. Заповядайте. Благодаря. Тъй като повечето от нещата, върху които мисля да говоря, бяха казани от колегите, аз не бих желал да се повтарям, затова бих искал да предоставя думата на Петър Петров, който ще говори по един проблем, който въобще не е засегнат до сега. Той е много частичен, но е много интересен. След малко имаме време за дискусия, след малко изчакайте, ако обичате. За тия, които не ме познават, Петър Петров, историк, втора специалност имам български език и литература. Моето изложение е погромът върху българската азбука през 1945 година. Небивалите погроми върху българщината, последвали съветско-угодният преврат на 9 септември 1944 година, не подминуват и българският книжовен език, основа на българската национална култура. На 12 февруари 1945 година правителството на иженарицаемият Отечествен фронт издава наредба закон за правописа, по силата на която от българската азбука са извръгнати буквите Е двойно и Ъ, изразители на единството между източните, западните и южните български говори и на връзката с старобългарският език. На някой може би ще им звучи чудно защо споменувам южни говори. Веднага обяснявам. Южни говори, например смоленският говор, където се чува чистият старобългарски ятов звук. Човяк, голямо, бяло. Така говореше до Неот Коле, видният национален предател, академик Кирил Василев. Погромът върху българската азбука е от колешен кроеж на българските комунисти. Още през 1925 година в Виена излиза на бял свят книжицата „Идейните основи на ВМРО Обединена". Организацията е изчедие на Българската комунистическа партия. Правописът в кавички на изданието е почти тъждествен на правописа от 1945 година, сиреч сегашният все още. Само че на всъде буквата Е двойно е заместена с Е. Големо, бело и така нататък. Трябва да се отбележи, че до 1925 година комунистите си служат с дружбашкият правопис в кавички от 1921 година, приет от тях без възражения. В то же време българската национална интелигенция оказва решителна съпротива, начело на която застава видният български езиковедец професор Любомир Милетич, родом от Щип, Македония, бъдещ председател на Македонският научен институт в София. До 2005 година въпросът за отечествено-фронтовският правопис
намира място само в писание на езиковедци. До 10 ноември 1989 година те изхождат от господстващото схващане, че етимологичният правопис е консервативен, реакционен, а фонетичният прогресивен. Това схващане най-вече се среща в учебника за университета езикознание на професорите Владимир Георгиев и Иван Дориданов, някъде от 60-та година до към 1989 година се преиздава и се повтарят тия твърдения. Обобщен израз на това разбиране намираме в учебника за университета на Русин Русинов «История на българския правопис» от 1981 година. Не е случайно, че до тогава не излиза подобна книга. След преврата на 10 ноември 1989 година в труд на езиковедецът академик Михаил Виденов от 1995 година се твърди, че през 1945 година е извършена, привеждам, доста революционна правописна реформа. От друга страна обаче, езиковедецът пренебрегва изобщо значението на правописа. Според него, правописната система не може да бъде спънка в развитието на книжовния език, защото тя е, така да се каже, техническа страна на въпроса. Тук не мога да го обвиня в неосведоменост, а в това, че си криви душата. Достатъчно е да се погледне азбуката и правописът в кавички в Скопската еничарска държава в Вардарска Македония от края на 1944 година, където са извръгнати също тия букви Е двойно Й, но е наложена сръбската буква Йота. И да се види как с тая азбука и с този правопис близък до сръбския постепенно се насажда се от българяване или по-македончване, да го наречем. Тук мога да си изволя да посоча, че през 2005 година в поредицата Проблеми на социолингвистиката, том 8, излезе моето издирване, прения по правописния въпрос в столични вестници, септември-декември 1944 година, където за пръв път определям наредбата закон от 1945 година като погром върху българската азбука. Тая година се появи трудът на историка Александър Везенков, 9 септември 1944 година, в който се отделят около 3 страници на отечествено-фронтовският правопис. Това е заглавието и на малката глава. И след това, че уточнява, че комунистите се служат и с стария правопис до преврата на 9 септември 1944 година и малко след него. Разбира се, тук трябва да се спомене, че не само в нелегалния печат се среща и един и другия правопис, но и в легални издания, например книгата Дедо Благоев на Иван Клинчаров, издадена през 1926 година, е току на сегашния правопис, само както споменах, с заместване на двойното с Е. От друга страна,